Чакай. Колю, тук е Колю. Тук е. Господин Мастър Колю. Здрасти. Дай здрасти. Не. Здравей. Това искаш да снимаш, Правя клип. Ей, Мастър Колю. Цункай. Това искаш да направиш. Снимай, Вики. Изпей ти една песничка, където оде. Аз съм бяла добра. Айде, не се качи. Красивата елхичка, даровени остави. Красивата елхичка, идва и не се бави. Качи в интернет, обаче, в интернет качи. Красивата елхичка, идва и не се Отвори чадър. красивата. Отвори чада. Даровени остави. Как го върти? Павлине! Остави. Павли, ада. Павлине, дай го това, Павлине. И дай, че няма да ти давам игри повече. Дай. Дай, че няма да ти дам игри. Чай да снимам щитиците. Иди го кая вътре, Виктория. Хайде, играй с чадър. Може ли? Мъжката. Бързата женичка идва и не се Отвори го и така го върти. Път красивата. Отвори го целия всичкия. Дай ми ключата да се качвам горе. Не искам да му Няма не го. омръзна. Ме, сега ще ги карам, няма с кой горе. Не омръзна. Сядай тук, няма да те закачи вече. Играйте с Елеонор. Ай, стига, бе! Не обичам да ми се качиш на врата. Чули? Играйте сега. Тебе ще се. Изпей една песничка за децата или на плажа. Мама, как беше? Как беше та песничка, дето отиваш на плажа? А? Помниш ли я в детската градина? Дето мама, тати, погледнете, вижда се морето,